Извинете, това е втора част! На Експор. На Експор, извинете. Захванете от майка ти! Двамата бият, третия Give пчет. me. Дай го сега, дай ми го. Надуй ми го дай. Защото ми пръсна моя. И ти ми пръсна крушата. Дай ми го. Крушата! Не знам, дай ми го. Ако не знам. Да, нямам върни, дай ми този. Произведе. Само ще го. Айде горе! Да отидем на детската чинна само. Ако ти да закрия, кажи дай ми. Ще по-зараби какво. Кажи втора част на Мъди. Втора част на Бойшко Мъдето. Ако мога ще стопи. Това беше яко. Айде към детската, че ми остава малко време и снимай по-хубаво е. А ти хора, тук може да изберем оригинал на това тя. Майнкрафт. Кажи, сега ще играя малко Майнкрафт. Real life. Сега ще играем малко Майнкрафт. Real life. Ооо! Това е какво? Благодаря, че го направиш. Батерията се изтощи. Пиш 15%. Нега. Идвайте това. Идвай. Отиваме към детската. И дайте да направим втора част на детската. Аз ще направя прибирането. Не, Значи кажи, от чакаме. сега от Кажи, квартала. сега ще чакаме едно куче. Сега ще чакаме едно куче. А точно сега ли бе? Кажи, че е бултерия. Кажи, че е бултерия. Бутериер. Бутериер. Снимай мацки си. Ти маска. Паватка. Че са разгонени мечки. Голени мечки. Френска муха. Кога има? Кастриран ли? Какво? Ама ти да знаеш, че го Трябва да качвам в YouTube. халотопките! Ти да знаеш, че го качвам в YouTube. Той си има едно. Виж другото. Кастрираха го. Анонимен е, не иска да го знам. Отрязаха му на работа. Отрязаха му. Значи отрязаха му. Ама не Пели знам. са взеха му топките и пак го пели са. Айде го. Опасно ли? Уа, човек, ти наистина бутилиеш. Кора. Черното махнете от тук. О, добре. Чува е. Чува. Чува. Ох, лека ма. Сипа. Ето вижте бутилиер! И това е края. Абонирайте се, харесайте го и чао.